и Янчев. Платини. Пас дълбочина към 15 години. Е без Димитров, който много опасно нахлу в близост до дъгата пред наказателното поле на Иван Караджов. Много опасен Радослав Димитров при тези нахлувания в центъра на терена. Спомня се един такъв прекрасен гол, който отбеляза на Локомотив Пловдив. И той тръгва напред. 4 см и сега чака на специална масичка близо до тъч линията. Кой от двата тима ще вдигне този ценен трофей? Най-скъпата купа в България, между другото. Ще имаме възможност да говорим за нея. Днес получихме повече данни за нейната изработка, но за това, когато му дойде времето след края на този двубой. Напълни още линията, така че Платини избира самостоятелна акция. Преминава през трима. След това попрекали. Хубави финтове. Подава към Бандаловски. Меко центриране. Топката излиза, че той очевидно страда. Играта е спряна. Спор за Евровиза. Раволично към Раймонди. Той с глава. Дали ще има гол в последния момент от собственика? Загуби. Илия Илиев. Басо. С ръка. Здравко Лазаров много бързо се развива това нападение на Локомотив Пловдив. Тодоров избира да играе сам. Извършва нарушение. Ето как Тодоров го задържа за фанелката. Добре се пребори Раймонди с тази... Бързо Дани Пеев. Басо. Николас Раймонди там се строполи. Басо. Топ. Своя отбор тук. Христов, а пък Георги Христов е принуден да се връща дълбоко в своята половина, за да иска топката. Отбор на Славия владее. Христов към Божов. Апостол Попов се справи. След това Кларо изчисти. Смяна ще има и Дуспа. Съдийски сигнал не последва. Богомил Маринов подмина подобна ситуация през първото полувреме. Тогава с участието на футболист на Славия, който атакуваше. Мисля, че и в двата случая главният съдия Богомил Маринов бе прав. Емил Гъргоров. Няма нарушение срещу Мишел Платини. Емил Гъргоров не можа да отнеме топката. Технична игра на Басо. Бибишков. Няма нарушение срещу него. Заменил Димитър Воденичаров. Александър Якимов с номер 10. Две смени направил на почивка. Хубаво подаване зад гърба на отбраната. Каква възможност за тима на Пирин? Беше пресечен. Вижте как изскочи от дълбочина. Футболистът рефер Стефан Апостолов. Естествено Литекс изнася кълбото далеч там при зоната за изпълнение на ъглов удар. Тук има нарушение в атака.
Играта ще бъде подновена с топка за Славия. Джерманович е привикан там, както и Басо. Ето спора между двамата до флагчето. Бърза сега Молдованов. Футболиста, който се качи на гърба на Николай Божов. Може би последна възможност за тях да застрашат вратата на... Vai terminar no primeiro tempo. O Marcílio vem acertando. Escanteio vai ser cobrado na direita. Lá desce o Marcílio. Bola perigosa. Foi pra jogada. Signo correu, concentrou, cruzou. O Bruno deixou subir de cabeça. Josinho. Toledo ataca o gol à nossa direita. Bola de Eduardinho para o Arley no comando na ponta. Chega o Beck, meteu para a bola, o árbitro parou, marca a falta que super na esquerda, inapelável. Elisandro gosta de abraço. Operário Ferroviário. Camiseta de número 10, de fora da área, da entrada da meia-lua, da grande área. Bate. A bola cai na metade do campo, mais pela meia. Domina Safira, de costas pro gol. Tem colocado o Cícero ao seu lado, tentou o drible na China. Não, rolando no Paulista, Mojimirim em São Paulo, Ituano e Palmeiras, Santos e Penapolense e o... Levantamento feito, a bola passou, chega a zaga tirando de qualquer maneira. Ela cai na intermediária. Pro Arley no corredor, contra dois, fintou, carregou, pênalti. Não. O árbitro falou que não. Universidade de Ensino à Distância do Brasil. Educação é Unopar. Embora. Ela cai na intermediária, corta bem por lá, Baço. Todos têm o substituto, certo? Ah, sim. O Campanholo vai te substituir. Tempo! Ótica Cristal, lentes, óculos e armações. Cristal. Distância do Brasil. E não é que eu vi o dinheiro do Campanholo pela primeira vez em 9 anos. Ela cai na esquerda do seu rádio, recolhe por lá, Batista. Ele ainda o Juninho tentou o drible, buscou a linha de fundo. Chega o Beck. Não, mas você não está me entendendo. O que pode acontecer é uma contestação. A CEP tem que ver. Ele precisa vir até a cabine, Batista. Milton, você está nos ouvindo e vem até a cabine que tem um recado. O Eduardinho foi lançado, chega bem a zaga do Operário. Você confere, confirmando o placar do jogo. Toledo 1, Operário 1, 17:30, tempo final. Farmácia Menino Deus, cuidando bem de... Victor Júnior e Safira para Encosbora. Tem que ganhar o jogo com essa substituição. Pede a falta, Eduardinho buscou ali no fundo, cruzamento feito, a zaga chegou, cortou, rebate de quem? Outra... Ela quer intermediária ofensiva do Toledo, chega a zaga lá, pra cá, gingou, levantou, pro ar e 1,10 m de altura não dá.